Казвам се Иван Пеев и съм собственик и дерматолог в Esteline. Моята мисия е да създам място, където хората да намират качествен дерматологичен помощ и да могат да се погрижат за външния си вид и самочувствие с съвременни и безопасни методи, като съхранят и своята идентичност. Красотата за мен е съвкупност от качества, които човек притежава и излъчва. Възприятието за красиво е различно при всеки и моята роля като специалист е да го открия и да го подчертая по най-добрия начин. Вярвам, че следвайки моите ценности и мисии и предавайки я на екипа си, даваме най-доброто на нашите пациенти. Esteline е второто ми семейство.